Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Един интересен въпрос ни изпраща Шанко Шанков, ако правилно чета името на подателя, който е на 15 години и е силно увлечен от Формула 1. Как може да стане състезател, пита той. Чувал е, че трябва да се ходи на картинг, че трябва много да се учи и така нататък, и така нататък. Така че в момента е объркан какво трябва да направи. Значи, при всички случаи трябва много активно да работи в картинга, да изгражда сезон след сезон всеки един пилот, който мечтае някога за Формула 1 кариера в картинга, нещо, което изисква доста сериозни усилия по отношение на закупуване на техника, на подготовката и на пътувания по състезанията, т.е. трябва доста средства. Още в годините в картинга трябва да бъдат постигнати успехи. Успоредно с това човек наистина трябва да учи постоянно примерно езици, трябва да учи в най-малка степен да разбира това, което се случва с техниката му, с това, ако щете, с химията в гумите и така нататък. Колкото повече познание има всички тези сфери, толкова по-добре се развива неговата кариера. Реално, голяма част от пилотите в формулата са започнали своето участие с картинг в така, още много по-ранна възраст от 15-те години, но съвсем не е късно човек да започне на подобна възраст. След това бързо трябва да премина обаче в категориите на малките формули, където общо взето условията са същите. Трябва да има достатъчно ресурси, за да може да попадне в един добър отбор, където да му подготвя добре състезателната кола за съответния уикенд. Непрекъснато трябва да постига добри резултати, трябва да добре да комуникира, т.е. трябва пак да е обучен и в това отношение с медиите, с спонсорите, защото това е много важна част всъщност от кариерата на един пилот. Има така случаи, в които пилоти, които са много талантливи, но са трудни характери, необщителни, всъщност не постигат резултат. Тъй че успоредно трябва да вървят всички тези елементи, но как да кажа, необходими са изключителни ресурси. Просто трябва много пари, за да може човек да си плати достатъчно средства на отбор, който да подготвя за него техника в годините на картинга, поне няколко сезона човек трябва да изкара в картинга, след това също съвсем не малък период от време в малките формули, а за да постига успех трябва да е в добър отбор, всичко това изисква ресурси. Дори да има най-големия талант, ако не намира подкрепа зад гърба си, било от семейство, от спонсори, от компании, от група хора склонни да инвестират, нещата не се получават, защото спорта е много зависим от това с каква техника разполагаш. И картинга, и малките формули, и Формула 1 в крайна сметка. Много трудно пилот с по-слаб автомобил може да изяви себе си. Така че човек трябва да се занимава с картинг, така много активно да върви напред, след това с малките формули, с много-много усилия да стигне до формулата. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно с други въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща.